Бари най-лачи, мустакларă, кърмаза, да гледат, да завиждат, ама, с геодим. Добър ден. Каква е тази кола? Добър ден, господин жандарма. Контуа, Мустанг. Ония ден ми го докараха от Америка. Охо, от Америка. Я пусни мигача, бля. Готово? Ко си мислиш, а? Всичко ми оправиха. Сам си го вкарах. От Атлантик Драйв всички документи топ, не можеш ма барна. Само не дей да ма пипаш тук, че ма дразниш малко стара. Документите. Голям талон, застраховка селянска отговорност, малък талон, дискотест, документ за оранжевото на мигачите. Какво ще ми кажеш сега, а? Ти от Атлантик Драйв документи са ти ги оправили. Ама гледай каква надрана кола сте дали. Аз да не съм прост. Отрана много ясно. Обаче на оферта го взех. Знаеш ли на каква оферта? Без пари. И сега знаеш къде отива? При Хасан Бояджета, дами го бойса. Айде отивам аз. И понеже съм добър човек, винаги давам на бедните да си помогнат малко. Тя кола с оригиналните гарнета ли е? Много шумно ми се чува. Мама ще спираме от движение, а? Чакай малко сега. Виж каква функция има тази кола. Пастър копчи, автоматлара. Да и мой да ма фаниш за гъза. Чакай бе,